Уважаеми зрители, няма как да не сте забелязали, че у нас наистина под път и на път, за щяло и на щяло, често се казва съединението прави силата. Когато сме единни, ще успеем. Обединени можем всичко и така нататък. И това е съвсем нормално, защото всъщност съединението прави силата е нашия национален девиз. Той е част от държавния герб и утвърдено със закон, тази фраза. Същевременно не можем да забележим, че особено в своята нова история, ние постоянно сме разделени помежду си. Все още се делим на русофоби и русофили, на комунисти и антикомунисти, на либерали и консерватори, на град и село, на Левски и ЦСКА, на София и другите градове. Според едни изследователи, корените на това разделение отиват дълбоко в историята и то е вредно. Според други да сме разделени и да имаме противоречия е нещо напълно нормално, защото такива противоречия и разделения има във всеки един народ. Сега за наситения с исторически събития месец септември, когато буквално през ден нещо се е случило в нашата история, за това защо сме съединени в разединението си и как сме някакси зависими в своята независимост, ще говорим с професор Лизбет Любенова от БАН. Добре дошла, госпожо професор. Благодаря. Как да си обясним тази странна аномалия, че наистина месец септември, 6 септември, 9 септември, 23 септември, септемврийския метеж или въстание, както и го наречем, 22 септември, независимост, като че ли е преизпълнен с събития? На какво се дължи това? На някакво странно стечение на обстоятелствата? Или на нещо друго? Не, на селския менталитет на българския народ. Значи българина трябва да хвърли зърното в земята, трябва да го там да го чака да покълне, след това да го върше, да го прибере в хамбарите и започват сватбите, венчавките, седенките и защо не и някоя друга революция да си спретнем, някое друго въстание, след като вече сме осигурили хляба в хамбара. Има такава зависимост и сега, дали е точно това обяснението, не знам, но аз съм наблюдавала по исторически документи, разбира се, разсъжденията на хората. Не, не, сега не може, не ме закачай, вършитба идва, жътва идва, след това вече като сложим винцето, трапезата, всичко, може някоя простотия да я спретне междувременно. Значи е прав бил Гео Милев, като е казал, септември ще бъде май. Ами той е знал кога ще станат въстанията. Да. Да. Има ли такава тенденция постоянно да повтаряме, че съединението прави силата и всъщност да сме разединени наистина, постоянно? Значи ние сме разединени още от създаването на българската държава. Петимата синове на великия хан на българска държава, Кубрат, Баян остава на място, Котрак тръгва по Волга и Кама, третия син Аспарух идва тук и създава Дунавска България, или както горната земя се е наричали. Кубер е четвъртият по престолонаследие. Той живее известно време в аварския хаганат. След това е застрашен. Може би точно защото е макар и четвърти престолонаследник. Той бяга, отива в Кирамисийското поле в Битоля. Там създава друга държава. Алсек отива в Италия. И забавното е друго. Когато, да кажем, аспаруховите българи атакуват Цариград, Куберовите стоят и се колебаят. Да идват ли, да не идват ли, да помагат ли на Аспарух, да не му ли помагат. Когато обратно македонските българи, т.е. и до ден днешен са такива, малко комплексари падат, тръгват да завладеват Солун, тези от горната земя викат, ами те не ни викат да си правят там да си трошат главата и затова не ни се получава. Защото ние още от самото формиране на държавата се питаме кой е по-най, кой е по-великият владетел и престолонаследник, Аспарух или останалите след него. И до голяма степен на това се дължи разединението на българската държава. Тук да кажем, има Софийско един надпис, когато пада България под османска власт, аз воювах, Севастогнян казва, аз воювах на страната на цар Шишман. Е, добре, ма останалите българи, Добруджа, Видинското царство, чии са били родопските владетели, чии са били, нали, те са били от това българско царство. Така че тук до голяма степен престолонаследието и този стремеж да кажеш, че ти си по-законният наследник на трона, водят до разединение надолу в самото население. А ако вървим по-нататък в новата българска история, след падането под османска власт има един период на консолидация, по-скоро на религиозна основа и след това вижте уникалния български модел на създаване на българска държава.
още преди да сме се качили на историческата сцена, ние имаме двуполюсен модел. Млади и стари. Едните са консерви, са им викали... Добродетелната дружина. Да, другите либерали. Да. Е, добре, ама ти още не си взел властта, а в един момент вече си се самоопределил. Младите, така наречени, гледат на запад. Нали? Обличат цяла франка, махат фейсовете, пристигат от Европа с бастунчетата, с цилиндрите. Старите или са вързани с Русия, или са вързани по търговски пътища с гърците. Следователно, нашето общество, колкото и да не искаме да си го признаем, не е консолидирано точно в онези процеси, когато трябва да се формира една нация. Ние не сме се извървяли до край възраждането. Може би затова бърза да ни освободят, защото има един стремеж вече и чурбаджията и другите да почнат да се консолидират и да помагат, но нашето възраждане също започва с разединение. И вече след освобождението е ясно. От едната страна са консерваторите, от другата либералите. Сега тук споменахте русофили и русофоби. Там и консерватори са били русофили, да. Нали, след освобождението. А този девиз Съединението прави силата всъщност, какво се влага в него? Съединение на българските земи или съединение на хората? Какво са били в предвид предците ни? Има и тук спорни тези. Че всъщност съединението прави силата, не означава народа да е единен, на България да е единна като територия. И да, ма то държава без народ няма как да се получи. Друг е въпросът, че на нас вътрешна консолидация не ни се получава и до ден днес. За съжаление, ние сме склонни към публични такива екшени, склонни сме така да харесваме политици, които са площадни оратори, да им вярваме, да се водим по тях, да правим дори вътрешни граждански конфликти, да се поистрепем малко помежду си, без да си ядем сметка, че това не сработва за консолидацията и за просперитета на държавата. И същия модел на политическа дестабилност, който на практика имаме след освобождението, нали, отначало е двуполюсния модел, консерватори-либерали, след това отиваме към вождийски партии. Аз лично се затруднявам да изреда всичките либерални партии. Тунчевисти на Драган Цанков, на този, на Каравелов, каравелисти, т.е. два калпака под байрака. Имаме ли го същото? Сега ми да, тръгвахме от двуполюсния модел, сега се разруихме. Защо? Защото няма ценностна система. Може ли някой да ми каже сегашните партии каква програма имат? Ми всички са за Европейски съюз, всички са за НАТО, всички са за западни ценности, не знайно какви. Всички са за подпомагане война в Украина. И в крайна сметка, защо са различни? Откъде идва всичко това? Ами очевидно имат... не знам, вождийски намерения или различни политически финансирания. Аз друго обяснение нямам. А не смятате ли, че у нас вместо политически различия, по-скоро различията са геополитически, че българина се определя винаги по някаква външна ос. Да речеме германофили и германофоби, когато Германия била големия брат. Просъветски и антисъветски. Ако щете и през възраждането, османофили и османофоби. И разбира се класическото русофоби и русофили. Или пък в религиозните борби, гъркомани и българофили, да речеме. Винаги се разделяме по някаква външна сила. Това го има. Това е факт. Само че аз питам, кой ни принуждава. Значи, в крайна сметка, решението е наше. От тук нататък въпросът е кой доколко е обвързан с определена сила. Било икономисти, било политически, било дори ако щете, аз съм наблюдавала хора, интелигентни в Софийския университет, които са учили в Германия, са германофили. И обратно, тези, които са завършили в Русия, са русофили. Защо? Ми контактите са им такива, езиковата култура им е такава. Нататък ги канят, нататък ги спонсорират, дори ако щете да използваме тази дума. Ето, обърнете внимание на нещо друго. Колко българисти имаше до 89-та? Ми много бяха. Защо? Ами защото държавата имаше политика да привлича чужди учени, които да работят по българска история. В момента, дори имаше който... световен конгрес на българистите. Няколко. Да. Няколко. Да. И то на много високо ниво. Да, на много високо ниво. Сега те също бяха шпиони, нали?
Аз ще разкажа нещо, което никой няма друг да ви каже. Бях секретар на един от българистичните конгреси. Срещу нас на маста вече на суфрата седи Филип Шашко и прословутия Николай Генчев, който беше известен със своите каламбури. Каза, виж какво, Шашко, аз ще ти предам тайно списъка на всички, които работят в Института за история. Ти ще ми предадеш списъка на всички, които работят в твой институт. Какво и е шпионаж... Филип Шашко? Шпионаж, американец. Дали да. Шпионажът е готов? Да. Нали? Да. Разменихме шпионската информация, разбира се. Настъпи смях. Но знаете ли кое е тъжно? Имаше институт по славяноведение и балканистика към Руската академия на науките. Ами сега същите тези, които бяха българисти, станаха македонисти. Някои от тях станаха, не знам как се казва, бе ходят в Румъния, не идват в България. Даже попитах една колежка точно от този институт. Няма да й казвам името, защото ми е приятелка. Викам, добре, да, ама не ви ли е неудобно, нали? Докато тук имаше суфра, хотелите на ЦК, идвахте, додуркаха ви, нали, хонорарите, всичко, сборниците беше окей. Okay. Е, Лизбет, какво да ти кажа? Ми то там си най-нефтените компании ни спонсорират, то си е благинка. Е, добре, това мотив ли е за един истински учен? Ми не е мотив, това е слугинаж. Така че, когато ние опрекваме себе си, може би трябва да видим и другите. Това са си човешки слабости. Тоест, може би това разделение е плод и на липса на държавна политика? Естествено, че е липса на държавна Особено политика. Особено, когато говорим за наука. Аз сега имах много екстремна, така, 4-дневна командировка в Румъния, аз бях потресена. Гробницата на Евлогия и Христо Георгиеви, прозорците са счупени, вътре са листа, кал, боблечки, алергия получи една от колежките, мръсотия, какво... Занемарена работа. Е, добре, ме, това е най-големият дарител в българската история. В същото време, Сулаковия хан, ми то нищо не е останало, освен една фасада. Ами, къщата, където е живял, и канторите, където е живял, е влоги. Ми то растат дървета в момента огромни там. Училището на Христо Ботев, една табела само стои, нищо друго. Къде е българската държава? Сега, вярно е, че на времето, при едно от посещенията на Людмила Живкова, тя подписва едно споразумение, че няма българско културно наследство в Румъния, само че няма да се оправдаваме вечно с миналото. Сегашното ние го решаваме. Сегашното ние може да си подпишем държавническо споразумение и да кажем, извиняйте много, но това е наше културно наследство и си искаме дори и плочките при Мурфатлар си ги искаме, защото те са стара прабългарска писменост. Кой ни пречи? Ми пречи ни липса на държавна политика. Аз не знам дали забелязвате, той е трагедия. В момента света се тресеше, има ли световна война, няма ли да има. Тук се занимаваме с някакви, не знам как да кажа, обидно ми е да кажа, с някакви мутри, дето този дошъл, онзи се върнал, този арестува ли онзи. Това ли е на практика акцента в момента в съвременната, понеже за геополитика говорим. А това, че Сърбия е потенциален опасник на Балканите да взриви една война. А това, че Беларус и Полша вече са на ръба на гранични конфликти. Не, ние тези неща са ни някакси така, между другото. А няма ли нещо такова, че като че ли в онея времена, колкото и да са били разделени, така по-заможните българи са имали малко по-друго отношение. Да речем Асен Георгиев, Коджа Кефалията в Бургас, Ненчо Павлове в Коприщица, братя Георгиеви. Има още много такива дарители. Да, ги мъжи ебяните, да. Димитър Кодогло от Пловдив. Като че ли те се надпреварвали в това и кой повече ще даде, а не само кой повече ще спечели? Били са патриоти. Значи до някъде Балканските войни тази патриотична линия и друга ценностна система. Аз, например, сега гледам и този откраднал това, онзи откраднал онова, ми то като че ли е престижно. Тогава да открадеш нещо, ми теб ще те срам първо от комшиите. А тук нашите дом съвети крадат, тъпушек се дига на най-ниско ниво. Така, от тук нататък да излъжеш някой, да злоупотребиш с нещо, ми то е било срам. Хората са имали друга представа за чест. Нищо, че някои са били, нали, и по-бедни и така. Докато сега, като че ли е престижно да насхитриш, да излъжеш, да тарикатееш, нали, голяма работа си, че си старикатил. Друга е била ценностната система. Богатите наистина са давали. И сега, друг е въпросът, дали са се стремяли да се отласнат от турските, от гръцките търговци и вече да създадат своя имот на българска класа, нали така, на национална основа. Много са факторите, но в същото време е било престижно.
не можеш да обвиняваш, нали, Ботевите, да, Ботевите стихотворения са поезия в крайна сметка, но не можеш на всички да лепиш етикета чурбаджията и зедник. Много хора са се жертвали. Част от Ботевите четници също са били доста големи чурбаджии. Ми не само това, цялата църковна борба... Дали Тодоров мисля, че имаше един много богат човек. Да. Цялата църковна борба тръгва от Димитрак и Хаджи Тошев, и той е най-богатия човек във Враца. И въпреки това се жертва. Убиват го естествено. Защо? Защото си тръгнал да се бориш за собствена църква. От тук нататък следващата крачка е собствена държава. Ти като очертаеш чрез църквата докъде се простират етническите граници на твоя народ, няма да си удобен нито за гърци, нито за турци. Така че ние имаме, и не само той, множество чурбаджи, които са били начело на движението. Давали са пари. Да. Може ли да се каже, че сме разединени наистина в съединението си или съединени в разединението си? Той е каламбур да се направи. Ами, той каламбура няма да ни успокои, защото факт е, че ние обичаме да се ръфаме. Ние нямаме политическа култура. Голяма част от нещата идват. Аз дори се очудвам как при днешния поток от информация ние все още продължаваме да нямаме политическа култура. Предпочитаме площадните такива викачи, които ходят, манипулират общественото мнение и са харесвани отгоре на всичкото това. И някак си не си даваме сметка, че държавата това сме ние. Значи, не може държава да има без народ и вече от тук нататък какво ние ще решим? Да, може да ни притиснат отвънка. Отвънка винаги притискат. Но решенията са си наши. Да, има геополитически интереси, с които ние не винаги се съобразяваме и затова губим. Сега поне сме на вълна съединение. Защо? Съединение, независимост. Да, защо съединението всъщност е единствения успешен ход и сръбско-българската война е единствената успешна война? Аз си мисля, че когато си максималист и когато искаш всичко, не ти се получава. Защо? Ние не си преценяваме силите, че има големи играчи, точно това, което питахте вие, геополитическите тук интереси на другите. Тази наша алчност, не знам как да я кажа, ние смятаме, че като сме прави и световната политика ще се съобразява с нас. Тоест, нашата политика страда от малко мегаломания. Балканска война, искаме всичко. Искаме Тракия, искаме Македония, искаме Западни покрайнини, ако може и Добруджа. Първа световна война е същото. Искаме Тракия не може да искаме, защото турците са ни съюзник, но искаме цяла Добруджа и северна, и южна, и така, и така. Ей, добре, да, ма там има други интереси. Германците искат, например, нефтените кладенци. Защо ще ни дадат цялата северна Добруджа? И от тук нататък, ето това е, което ни липсва. Политическа култура и реализъм. Съединението и сръбско-българската война са успешни, защото сме тръгнали постепенно. Това е, което трябва да правим стъпка по стъпка. Защо ни се получава? Защото като дойде следващото правителство, първата му работа е да оплюе предишното, а не да надгради на добрите неща, които са постигнати до момента. Нека да си припомним думите на английския външен министър Едуард Грей, когато той извиква българския пълномощен посланик Маджаров по време на Балканската война, подписан е Лондонския мир и той му казва: спрете се, държите цяла Тракия, държите Одрин, имате излъзи на море, всичко ви е в ръцете. След 10 години вие ще бъдете толкова богати, стратегически разположени, че ние ще ви търсим за съюзници. Какво правим? Тръгваме да се бием на 4 фронта. Ми трябва да си, сега ние малко пазим така честа на пагона, ми трябва да си много малумен да отвориш война на 4 фронта. Наистина трябва да си малумен. Не бих казала, че не е имало тогава реално какво да се направи. Част от генералите са казвали: събираме армията в Юмрук и чакаме те да ни нападнат. Като ни нападнат гърците, изтрепваме там всичко. Като ни нападнат сърбите, нанасяме удар. А ние какво правим? Отваряме фронт на 4 позиции. И като завардваме долу гърците на Беласица, идва русофила Стоян Данев и вика: не, не може да ги избием. Европа ще скочи, ще каже, че сме нецивилизовани. Ми те какво правят държавата ти? Това искам да знам. Така че политическите решения се вземат отвън, но ние ги реализираме. Хайде, нека да си го признаем. Кому е изгодно да сме разделени и въобще е изгодно ли му е на някого? Тая теория за световния заговор срещу малка България съществува ли реално или...
Не, е те плотна. На Запад не знаят къде се намира България общо заето. Но ние сме потърпевши, защото се опитваме да правим голяма политика без реализъм. Без политически реализъм и без стратегия. Ние друг път сме си говорили, за съжаление, в това студио. Политици много, но държавници няма. Ние трябва да имаме държавна стратегия. След 20 години къде ще бъде България и какво ще искаме? Може ли да откорите някои от старите държавници? Или няма такива? Стамбулийски е харесван, защото е могъл да държи 3-часова реч. И много на шопите много им е харесало, когато им каже това София е Содом и Гомор, столица на разврата, аз ще я унищожа, ще я разура с едно рало и ще направя най-дивото шопско село. И всички са го харесвали. Стефан Стамбулов е бил по-агресивен, по-решителен в дадени моменти. Той това е умел. Но в същото време, ако направим един по-реалистичен преглед, няма да го видим да се бие на шипка. Човека си седи, трупа си пари, доставя на руската армия храни и забогатява. Ми той е първият човек, който изнася София по Цариградско шосе. Тогава това е било една покрайнина, така нареченото езеро Ариана. Има биволи там, снимки стари, има биволи се къпели, само че той първо си купува имотите, прави си чифлика и после като държавник решава, че ще бута София в тая посок. Ми далавера е. Сега всички мислят, че е така се е опъвал и на Фердинанд, и на историята. Това ми е тъжното, че пази писмата. Може ли в историята въобще да има чисти образи, които са на властови позиции? Не може. Не може. Защото когато си държавник, ти носиш първо голяма отговорност, второ имаш много зависимости. Политиците имат зависимости. Това е проблема. За да стигнеш ти до там, до някъде, ти вече трябва да си вързан с нещо. Изключено е човек, който има принципи, който е морален, който не може да го купиш, да върви нагоре. Това просто е невъзможно, в която и да било държава. А как да си обясним тогава тия възходи, които се осъществяват в определени етапи от българската история? Да речеме, в Съединението Балканската война, 27 години, наистина държавата дръпва много, става си първа сила на Балканите. И да речеме, дори през тоталитаризма, 64-та, да речеме, 80-та година. Наистина държавата видимо се развива. Индустриализация, така, да. Строи се АЕЦ, тежка металургия, която ликвидирахме. Ами има сега във всеки народ, има и възход и падение. То не може да е се надолу или се нагоре. Няма такъв от народ. От какво се обуславя един възход? Ми има да речеме, през социализма сме се присламчили до Съветския съюз и там сме живуркали, така да се каже. Не, почнаха да изнасят предприятия навънка, особено с германците, започнаха да работят, да купуваха техника от Япония. Комунистите видяха света, за съжаление не пуснаха българите да видят, че света не е кой знае колко красив. Българи не ся пътува насякъде и ви казва, бе, ти или келеши ще ни казват, нали, от Европа, какво да правим, те са по-зле от нас. Да, има някои деца по-зле от нас. Тук беше разминаването на желязната завеса. Един затворен народ винаги е склонен да идеализира това, което е оттатъка, това, което е у съседа, това, което е зад бариерата. В момента, в който пуснаха българите навънка, ми ние малко понатрупахме самочувствие. Иначе има натрупващи. Сега има различни теории, че така има повторение. Да кажем, ние преживяхме икономическа криза, след това преживяхме ковида, сега войната, дали ще не размина световната, не е много ясно. Но когато има натрупване, особено икономическо, България, до Балканските войни има лев, който е конвертируем с швейцарския франк. Следователно, ние имаме ресурса да започнем война. Всяка война иска прекалено много предварителен капитал и ресурс. Било то храни, било въоръжение, било армия, която е обучена. Да не говорим сега, войните вече са високотехнологични. Така че то ни се е получило, защото ние сме били стабилни икономически по това време. След Балканските войни, след Междусъюзническата, ние вървим все надолу и надолу икономически. За съжаление, това е. Като извод, Съединението прави силата или силата прави Съединението? Всичко зависи от нас. Ако искаме да бъдем народ, първо трябва да се самоуважаваме, за да ни уважават и другите. Благодаря ви, госпожо Любенова, госпожо професор, за вашия анализ. В рубриката Тяхната история ще говорим за отношенията между Баба Ванга и Людмила Живкова или какво е да си пророк, сянката на властта.